Лунният влак на сънищата. Глава 1. Билетът под възглавницата. В една малка тиха къща. Точно в края на едно спокойно селце. Живееше момче на име Мартин. Мартин обичаше вечерите. Обичаше шума на щурците. Меката светлина на нощната лампа. И начина, по който вятърът леко разклъщаше пердетата. Но най-много от всичко. Мартин обичаше историите преди сън. Всяка вечер баба му казваше. Когато светът заспи. Някъде високо над облаците. Тръгва лунният влак. Мартин винаги се усмихваше. И накъде пътува? Питаше тихо той. Баба му се навеждаше поблизо. Като че ли щеше да сподели най-голямата тайна на света. Към местата, които съществуват само в сънищата. И точно тази вечер Мартин щеше да разбере, че историята е истинска. Глава 2. Момичето без сянка. Лунният влак чакаше тихо пред къщата. Вратите му бяха отворени. Отвътре струеше мека златна светлина. Мартин стискаше билета в ръката си. Сърцето му туптеше бързо. Но любопитството беше по-силно от страха. Той бавно отвори входната врата. Нощният въздух беше хладен, тревата блестеше от лунната светлина. А влакът изглеждаше още по-магичен отблизо. Кондукторът се усмихна. Добре дошъл, малък пътнико. Мартин внимателно се качи. И вратите се затвориха сами. После влакът потегли. Без шум. Без тресене. Сякаш се плъзгаше през самото небе. Мартин погледна през прозореца. Яхна. Под влака нямаше релси. Имаше облаци. Тогава в дъното на вагона той видя момиче. Стоеше съвсем само. Имаше дълга тъмна коса и светло синьо пълто, но нещо беше странно. Под краката й нямаше сянка. Глава 3. Вратата на спомените. Момичето бавно вдигна поглед към Мартин. Очите й бяха тъжни, но спокойни. Ти също ли получи билет? Попита тя тихо. Мартин кимна. Аз съм Ема. Тя погледна към прозореца. Навън облаците вече не бяха бели. Сега приличаха на огромно звездно море. Изведнъж влакът мина през тунел от светлина. Всички лампи премигнаха. И една врата в края на вагона бавно започна да се отваря сама. От нея се чуваше музика. Стара. Нежна. Като спомен. А над вратата пишеше вагонът на изгубените спомени. Глава 4. В часовникът, който върви назад. Мартин и Ема внимателно влязоха вътре. Стаята беше огромна. Пълна с часовници. Малки. Големи. Златни. Сребърни. Но всички се движеха назад. Тик. Так. Тик. Так. В центъра стоеше огромен часовник. А до него малко момче плачеше тихо. Не искам да забравя, прошепна то. И тогава часовникът започна да свети. Глава 5. Човекът от мъглака. Влакът внезапно спря. Навън всичко беше покрито с гъста сребърна мъгла. Кондукторът стана сериозен. Не гледайте твърде дълго навън. Но Мартин вече гледаше. И в мъглата видя фигура. Висока. Тъмна. Без лице. Тя стоеше неподвижно. И сякаш наблюдаваше влака. После бавно вдигна ръка към прозореца. Глава 6. Стаята, която познава името ти. Ема поведе Мартин към нов вагон.
Вратата се отвори сама. Вътре беше напълно тъмно. И тогава някой прошепна: Мартин. Гласът идваше от всякъде. По стените започнаха да се появяват светещи рисунки. Спомени. Играчки, детски смях. Малки моменти от живота му. Но сред тях имаше и нещо, което той никога не беше виждал преди. Една заключена врата. С неговото име върху нея. Глава 7. Градът над облаците. Лунният влак пристигна в огромен град. Но градът не беше на земята. Той се носеше над облаците. Светещи мостове свързваха високите кули. Фенери летяха във въздуха като птици. А по улиците деца вървяха мълчаливо. Всички носеха сребърни билети. Но никой не се усмихваше. Глава 8. Магазинът за изгубени сънища. В една малка уличка Мартин откри стар магазин. Табелата гласеше: Изгубени сънища. Вътре имаше буркани. Хиляди буркани. Във всеки светеше малък сън. Един буркан показваше летящ кит. Друг – гора от звезди. Но най-отзад имаше тъмен буркан. Без светлина. И когато Мартин го докосна, магазинът изведнъж потъна в студ. Глава 9. Момчето без глас. В следващия вагон едно момче седеше само до прозореца. Опитваше се да говори, но нямаше глас. Ема прошепна. Той изгубил глас и в съня. Мартин седна до него. И тогава момчето му подаде рисунка. На рисунката имаше същата тъмна фигура от мъглата. Глава 10. Скритата карта. Кондукторът най-сетне заговори сериозно. Някой търси сърцето на сънищата. Той разгъна стара карта. Тя светеше в синьо. Но част от нея липсваше. И тогава Ема пребледня. Защото липсващото парче беше в джоба й. Глава 11. Гара полунощ. Влакът пристигна на стара изоставена гара. Часовниците там бяха спрели. Нямаше вятър. Нямаше звук. Само една табела. Не се лизайте след полунощ. Но точно тогава някой почука отвън на прозореца. Глава 12. Сянката във вагона. Светлините изгаснаха. Целият влак потъна в мрак. Чу се бавно дишане. После стъпки. Някой се движеше между седалките. Мартин стисна билета си. И видя две бледи очи в тъмното. Част 13. Тайната на Ема. Ема започна да плаче. Аз вече съм се качвала на този влак. Мартин замръзна. Преди много години. Тя свали ръкавицата си. На китката й имаше символ. Същият символ, който беше върху билета на Мартин. Част 14. Последният вагон. Кондукторът отключи огромна врата. Никой не влиза тук без причина. Вътре имаше безкрайно нощно небе. Звезди плуваха във въздуха. А в центъра биеше огромно светещо сърце. Сърцето на сънищата. Но около него се движеше мъглата. Жива. Гладна. Част 15. Когато светлините угаснат. Мъглата погълна целия вагон. Децата започнаха да изчезват едно по едно. Светлината на влака отслабваше. Кондукторът извика. Ако сърцето угасне, всички сънища ще изчезнат завинаги. Мартин погледна към Ема. После към билета си. И разбра, че билетът не е просто билет. Той е ключ. Част 16. Детето, което събуди влака.
Мартин постави билета върху сърцето на сънищата. И тогава цялата светлина избухна. Топла. Мека. Красива. Мъглата започна да се разпада. Децата се появиха отново. А влакът засия поярко от всякога. Ема най-сетне получи своята сянка обратно. И за първи път се усмихна истински. Кондукторът погледна Мартин. Влакът избира само деца, които не са забравили как да мечтаят. Навън започваше изгрев. Лунният влак бавно изчезваше сред облаците. А когато Мартин отвори очи, отново беше в леглото си. Всичко изглеждаше нормално. Освен едно. Върху възглавницата му лежеше малък сребърен билет. И този път на него пишеше: до новото пътуване.